Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Иван Кизин задава един доста интересен въпрос, който е свързан с представянето на автомобилите през сезон 2022 година. Къде ще бъде разковничето за по-високата скорост на тези нови автомобили в заводите? Според него това ще бъде в окачването, тъй като джантите са по-големи, гумите са по-нископрофилни, автомобилите са по тежки и той се интересува от различна гледна точка, изобщо към тълкуване на това как може да се промени съотношението на силите, изобщо представянето на автомобилите през следващата година. Вижте, значи според последните анализи, които бяха направени след тестовете в края на сезон 2021 година, разликата в скоростта изобщо няма да е толкова голяма, както се очакваше предварително след всички аеродинамични изменения и увеличаването на теглото на колите през 2022 година. Откъде в крайна сметка ще се печели най-много е крайно интересен въпрос. От една страна, според мен, ще се печели скорост на правите, защото челното съпротивление наистина ще е по-малко, за да бъде по-малко турбулентната опашка. И цялата, как да кажа, промяна в правилата беше направена с цел да има повече изпреварвания, да няма тази голяма турбуленция зад автомобил, да става трудно изпреварване тогава, когато един или друг пилот тръгне да атакува съперника. В някаква степен си мисля, че там, примерно, може би ще види малко по-високи скорости, а в завоите поведението ще зависи наистина от окачването, защото гумите вече няма да има тази роля на дъмпери, която имат в формулата до момента, защото тяхната деформация се използва много, много активно и много важна част от поведението на колите върху пистите в момента. Ще има, разбира се, промени, но за мен най-важният фактор ще бъде в някаква степен работата на окачването в пряка връзка с аеродинамиката. Това окачване, което ще успее да запази шасито с най-малко вибрации, може би ще даде най-добрите резултати, защото аеродинамиката вече в огромна степен ще зависи от това да не се променя по никакъв начин дистанцията, примерно между ръбовете на шасито, на пода и асфалта, защото тогава най-ефективно е притискането, тъй като голямата част от притискането, огромната притискателна сила ще се генерира от шасито, това, което е граунд ефекта. Нали? На времето автомобилите имаха тези престилки пластмасови, в началото бяха даже едни четки, които опираха асфалта, за да може въздуха да се затвори отдолу и да се създаде подналягане, като се ускори неговото движение. И това ще бъде ключа. Наистина, окачването ще има много важна роля в цялата структура, затова ти да преминаваш по-бързо, но няма да е само то. Наистина, челното съпротивление също, кой как ще избере да конфигурира автомобила си, да бъде той достатъчно бърз и, пак казвам, въпреки доста сериозното увеличение в теглото, скоростта ще бъде много близка до тази, която имаше в момента. Сега гумите като издръжливост също ще оказват влияние върху представянето. Пирели твърдят, че може би са направили още една крачка напред по отношение точно на разликата в отделните типове. Да видим как ще се развият нещата, но цялата тема е много интересна и ще я следим наистина още в самото начало на сезон 2022 в Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.